Здравейте, уважаеми зрители! Денят, в който избираме представителите в местната власт, онези, които така трябва да вземат решения на общинско ниво. Вие гледате политиката на прицел. Бързам да ви кажа, да ви напомня, знаете ограниченията от закона, че не можем да коментираме изборите, докато не приключи изборния ден, но точно за това телевизия СКАД ви е подготвила изборни студия. Те започват в 19 часа. И ще продължат до тогава, до когато трябва, за да бъдете информирани и да чуете стойностни коментари на предварителните данни, които ще бъдат обявени. А до тогава има много други теми, които заслужават своето внимание. В неделното утре ще започнем именно с една такава. Не знам дали сте обръщали внимание, но изглежда сякаш Европа масово започва да олевява. И ако това не личи толкова дори в правителствата, които се излъчват от парламентите, то ако погледнете палитрата на партиите, които разширяват своята подкрепа, ще видите, че те са от център-ляво, условно да ги наречем, нали, такива либерални формирования, до зелени, че дори до тип левици, като скандинавските, които така си бият изключително много наляво. Всичко това си има своето обяснение и то е, че сякаш хората май забравиха кое е важното и започнахме да конструираме живота си около това някой да ни даде нещо и как държавата е длъжна. Именно с това съм поканил моят гост, Никола Бушняков, дясна платформа Консерватора. Здравейте! Здравей! Често давам за пример вашия живот в Съединените щати, защото там сякаш са се разболяли от тая болест. Но това, което се случва в Европа, то на какво се дължи? Все повече леви групи. Ако за студентите, нали, в тази младежка възраст може да прием, че е нормално, нали, част от тях да изповядват някакви леви идеи, то това започва да става много масово и най-куриозното е, че менеджери в компании, където са много високо платени, т.е. хора, които изкарат изключително много пари, започват да говорят някакви глупости, свързани с това как държавата всъщност им е длъжна. Не от гледна точка на това, че всъщност трябва да се трудим, че всеки трябва да получава това, което може за някакви измислени равенства. То олевяването в щатите, според мен, се пренася в Европа. Европа почва да става все по безлична, да кажем, и просто отразява това, което се случва около нея. Ако, примерно, през миналия век всъщност епицентъра на всички геополитически събития почти е Европа с двете световни войни. Сега тя се очертава като периферия, но е интересно, примерно в щатите Илон Мъск, който те въпросните менеджери боготворят, той самия, самоопределяйки се като човек центрист, казва, че спектъра политически е толкова се изнася наляво, че в момента тезите, които той примерно лансира, звучат като консервативни, едва ли не крайно десни, просто защото центъра е отишъл някъде много наляво. Според мен лялото е атрактивно за хората в днешно време с това, че създава илюзията за някаква полезност и съпричастност към другите и към обществото, защото съвременната цивилизация, западната, тя тотално изгубила своя фундамент, както примерно в лицето на християнството, чисто културно. Хората от една страна имат нужда да се усещат като част от нещо по-голямо, но по-голямото е загубено, защото то е подменено и в момента дори тези, които реално биха пострадали най-много при едно чисто ляво управление, го промотират най-яростно. Ако минем през Холивуд, менеджмента, висшия на големите компании. Има много интересни казуси, но отново става въпрос често за едно лицемерие. Преди години аз си спомням, ако пак направим паралел с щатите, така един кандидат за президент на демократите, който е голям застъпник на високите данъци
и така социална справедливост, да я наречеме, въпреки че живееше в щата Масачузетс, който е посолично известен с данъците, и там дори човек понякога се налага да се извади допълнителен документ, за да може да си закупи алкохол от магазина. И Масачузетс, честно, така хумористично е наричан Таксачузетс. Та същия този Джон Кери, той си беше регистрирал лодките в Ню Хампшир, за да плаща по-ниски данъци. Тоест няма съответствие между думи и дела много често, но в момента това е трендът, това е модата и едва ли не си заклеймявам публично, ако си позволиш да се отклониш от така новия правоговор, да го наречем. Добре, а защо то вече не се говори, с малки изключения, не искам да се помним всъщност какво е дясното, какво е консерватизма. Имам много един любим пример с бащата на Маргарет Тачър, собственик на бакалия в малко работническо градче, което всъщност е бастион на консерватизма, нали? Там, където би трябвало да си мислим, че където повечето са наети работници, всъщност ще са лейбористи или поне либерали в някаква степен, всъщност, нали, това е изконното, това е истинското разбиране за консерватизма. Обаче днес, 2023 година, сякаш едва ли не хората или не знаят, или въобще не се интересуват всъщност от такъв тип идеология. Не, той не е атрактивен. Първо, защото консерватизма предполага така по-бавно течащи процеси, повече размисъл преди да се реагира по някакъв начин. Докато ние живееме в общество и среда, която тя е консуматорски настроена, тя има нужда непрекъснато да бъде стимулирана, провокирана, дали чрез медиите, дали чрез някакви изкуствени събития, на които се придава изключителна важност. Консерватизма винаги е по-тих и по-задълбочен, да кажем. Като младите хора в днешно време искат непрекъснато да има екшън, нещо да се случва, срещу нещо да се протестира, някой да бъде сочен с пръст и няма как да бъдат привлечени от, да кажем, една идеология или една философия житейска, която е много по-кротка и много по-смирена. Просто теченията и начина на живот в днешно време, изобщо динамиката на отношения и всичко останало предразполага общественото внимание да бъде насочено към това, което е по-шумно, по-пъстро, без значение дали е полезно в някакъв дългосрочен аспект, защото те хората в момента имат доста ограничен хоризонт, поне времеви. Добре, изчезнаха ли всъщност онези дискусии, които караха хората да се замислят? Най-вече онези младите, примерно студентите. Едно време, когато аз бях студент, например, сякаш хората в университетите бяха по-запалени. Организираха се някакви такива своеобразни, дори би ги нарекал така, вечеринки, в които наистина се говореше за ценностната част от политиката. Това сякаш изчезна вече. И те са си организират вечеринки, но са свързани с така прекомерна консумация на алкохол и не мога да си представя, трудно е да си представя в нашето съвремие млади хора, които ще седнат някъде да обсъждат философски, политически, исторически теми. Вниманието е, сега нахлуват едни такива платформи. Много интересно, между другото, аз като казвам, че Европа вече е периферия, така набиращата популярност платформа TikTok, с която аз признавам не съм се сблъсквал и нямам и намерение, тя в Китай се използва за образователни цели, докато в западния свят се използва за това да задоволява потребностите на младите хора със съдържание около 15 до 30 секунди. И новите формати, примерно в Facebook и в Instagram с тези сторите, които са до една минута, и те всъщност сега станаха до една минута, защото преди това бяха ограничени до 15. Просто вниманието на човек не може да бъде привлечено за по-дълго време. И е много странно, защото пък от друга страна имаме формата на подкастите, където задълбочено се влиза в теми в рамките на час и половина-два. Но някак си
може би подкаста избоя точно заради липсата на тая комуникация и когато човек иска задълбочено да проведе разговор, за съжаление той не може да проведе разговор, може да изслуша един подкаст, където други хора дебатират, но със сигурност 90% от младите, когато се събират, те не обсъждат подкасти или публикация или нова книга. Там се говори за злободневното, което се е случило в рамките на ден, седмица. И което ще очуми също в рамките на ден или седмица. Добре, но подкастите, ето за мен България е емблема на това нещо. Всъщност в огромната си част не се занимават с задълбочени теми, а бих казал с едно лежерно разбиране за живота и просто събитията около нас. Са скучни. Както казах вече, хората искат динамика, искат да се чувстват полезни с минимум усилия. Това по какъв начин става? Когато излезеш примерно на улицата и крещиш, моментално мислиш, че нещо зависи от теб. В същото време някой някъде, примерно, отглежда пчели или засажда овощни дървета и знае, че плодовете на труда му няма да се, да се видят веднага, ако изобщо се видят, защото там има много предпоставки, от които зависи това нещо. Това си е някакво бягство от реалността. И сега много хора в днешно време, които питат какъв е смисъл на човешкия живот, те така хедонистично ще ви отговорят. Удоволствието, приключенията, това да пътуваме, да се срещаме с нови хора, да се запознаваме. Има един любим мой пример, като се събрат някакви хора на маса и нали, винаги някой се намира да каже, като сме най-зле, така да сме. Да. Нали? Това е целта в живота. Ами това веднага другия паралел, който често го правим в преданията с Северозапада. Аз ги наблюдавам, моите така съплеменници, да ги нареча хумористично. Те се събират за Великден, за Коледа и винаги едно и също. Сяда се на софрата, едно ядене, два дни, три дни се яде, пие се, говорят се едни и същи неща. Те са тотално лишени вече от съдържанието и от смисъла си, дори основните празници, като рождението и възкресението Христово. Това е просто повод да се седне на маса. И няма как да се вникне в дълбочина, изобщо какъв е смисъл, примерно, на възкресението, нали, какво дава той на хората като фундамент в живота им, защото без вяра, всъщност един човек е обречен, то тук е малко странното, защото те, търсейки така спокойствието и удоволствието от живота, в същото време хората не си дават сметка, че когато са обезверени, когато го нямат този фундамент, те винаги са в една тревожност. И може би затова непрекъснато търсят такива някакви изживявания, които да запълнат тая празнина, която се е отворила в тях. Добре, но това не звучи ли като огромна цивилизационна криза, пред която сме изправени? Ами то е цивилизационна криза, защото сега виждаме какви събития се случват в момента. Имаме война в Украина. Имаме, дали ще го характеризираме като война, конфликт или така нататък в Израел. И ако така хипотетично допуснем, че се оформят два лагера отново и сме на прага на глобален конфликт, нали, да не казваме Трета световна война, дали ще бъде студена война, но има противопоставяне. Това, което е Запада, Съединените щати, Европа, НАТО, общо взето казано, и това, което стои от другата страна, може да допуснем, че до някаква степен са уравновесени като сили, като, да разбира се, Запада все още доминира технологично и финансово. Но всъщност, ако тази ситуация се възпроизведе след 50 години, нещата ще седат по коренно различен начин. Най-малкото защото нашите общества деградират и това е абсолютно видно за всеки и няма какво да се заблуждаваме. И другото, което е, те изчезват чисто физически. Ние сме непрекъснато заливани с хора от третия свят, които се чувстват изключително комфортно в Западна Европа, правят си абсолютно каквото искат. Те са, имаше случай в Брюксел с един, който уби двама шведски привърженици, не знам третия дали оцеля, той беше в тежко положение. Той е трябвало да бъде депортиран, обаче не могли да го намерят къде живее, за да го изхвърлят от Белгия.
Това значи, е развития западен свят. Да, не могат да открият човек. Аз съм сигурен, че ако направя нещо и то чисто символично, да кажем, в социалните медии, което не кореспондира с модерните разбирания на западняците, ще ме намерят в рамките на един час къде съм. И да, няма да, да бъде допуснато, въпреки че моето злодеяние най-вероятно ще бъде чисто вербално. А човек, за който се знае, че представлява опасност... Аз бих казал и спорно колко ще е злодеяние, но това е... Е, според разбиранията на, на мнозинството, макар че то е, е спорно доколко вече е мнозинство, защото пък същите тия елементи, които идват от, от изток, те имат съвсем други разбирания за живота и... Но, това е така едно самоубийство ритуално от страна на Запада. Добре, как стигахме до този парадокс? Едни хора, които се обявяват за индивидуалната свръхсвобода, граничеща с глупост, всъщност да толерират хора, които не зачитат никакви свободи. Ами, защото това пак е някакъв вид индивидуална свобода. Но няма как да се получи едно общество да бъде съставено от толкова различни елементи. Просто съвсем елементарно доказано съждение, че различията пораждат конфликт. И това е неизбежно. Няма как да... Те химери, че ние всички ще живеем, нали, пъстри, шарени, различни, но ще се обичаме, ще бъдем хванати за ръчички. Няма как да стане. Да. Но когато... Най-интересното е, че от опита на хипитата не го разбраха, че това е неприложимо. Ми, сега, има хора, които те израстват така в една защитена среда. Първо в университета, след това с поглед в екрана на телефона, където консумират каквото им се спусне. Аз сутрин, като се воза в метрото, просто ми прави впечатление. Всички седат един до друг, погледът е в телефона, слушалките... И си мислиш, че всичко е подредено, всичко ще продължи да бъде съвършено. Няма да забравя, преди години пътувах в, от Люксембург за Гент. И се повреди на една от станциите в Брюксел. Всъщност предния влак се беше повредил и малко преди да стигнем в Брюксел, нашия се напълни с пътниците и от предния. Съответно, ние тук като хора, израснали в София 90-те години, много добре знаем, че когато влак или автобус е препълнен, наближайки нашата спирка, трябва да си направим път, да си пробием, да, за да слезем. Съответно, белгийците, или там, каквито пътуваха, защото те половината чисто визуално е ясно, че не са точно белгийци, седяха си спокойно по местата, стигнахме до гарата, изправиха се в момента, в който влака спря, и тогава в очите им се изписа един ужас, защото те чак тогава проумяха, че нещо не е точно както трябва, че не могат да слязат от влака, понеже пътя до изходите е претъпкан с хора. Е, това е един съвсем елементарен пример, как ние не сме подготвени за такива безобидни ситуации, камо ли за момента, в който, примерно, някой почне да стреля и да вика Аллах Акбар по улиците. Много тъжна картина чертаем, особено за неделя сутринта, обаче има ли изход като финал на нашия разговор? То е изхода за, може би, както гласи народната мъдрост, ще бъде неволята. Когато на човек почва да му се случват патила на главата, той почва да се замисля, нали, викайки неволята, както в българската приказка, или в случая неволята може да се персонализира с някой политически лидер или с партия, и в един момент разбираш, че всъщност всичко е в твоите собствени ръце и че ето сега ние примерно сме в ден, в който се провеждат местни избори. За мен хората трябва да осъзнаят, че най-ценното нещо, което имат след семейството си, общността, в която живеят, и те трябва да бъдат съсредоточени в това да я съхранят тая общност и да я направят възможно най-благотворна за тях, за семействата и за съседите им. За съжаление, както казах, когато погледа е вперен в телефона и се гледа нещо, което идва от Южна Корея или от Съединените щати, фокусът е различен. Но аз съм убеден, че
както казват в Америка, която толкова често даваме за добър или за лош пример, нещата ще станат по-лоши преди да се оправят. Благодаря за това ваше участие. Кратки новини, след което продължава нашето предаване.